Към мен? Като се двигаваш към водата, гледай да не... Машала. Ето. Машала от 4 дола. Хайде, Иване, наведи се сега и ти там. Хайде. Ивани да се сами гледат. Аз правя клип. Добре. Хайде. Тези глоники могу махнем. Ама към мен ги пускай, ти ми обръщаш гръб. Кажи му, не насам, насам. Дай под вода си изгуби. Значи ето дом, цар Василов бил източил Николай, че вижте го подравния такова. Обаче много запазен. Те повечето риби виж, че са добре, Иване. Право на тези двата опашки ти Да, бяха перфектни. да. Значи е в оная вана, запази, тук имаше и два дела. Обаче ако хванеш от те, ще ми се обадиш. Добре. Да, ще лоза да. Виж как са то озори сега. Отиваш 5 минути в тази вода и виж това няма да се. Завършъка на този клип не е добър. Черен чувал. Охо. Завиж човек. Той ще изяме, чувал ще вземе.